за българския народ, царе и светии и за всички български деяния и събития, събра и нареди Паисий Иеромонах. О, неразумни юроде! Поради що се срамиш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и държава? От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриарх, първо те са се кръстили, най-много земя те завладели. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани. И първите славянски светци просияли от българския род и език, както и за това подред написах в тая история. Още от самото възникване на българската държава, Македония започва да играе важна роля в цялата история, която българите ще сътворят през всичките тези векове. Дори и когато Македония не е част от държавата, процесите продължават да се развиват заедно, сходно, и за това има изключително много исторически извори, както домашни, т.е. български, така и чужди, които свидетелстват, че историята на Македония е неразривна част от българската история. За поне един период от, да приемем, от 7 век до средата на 20 век. Независимо какви, както казах, превратности преживяват различните райони. В хрониката на Константин Манасий за началото на 6 век е споменато, че българите започват да завземат долната Охридска земя. Всъщност, Македония се появява в българската история още с възникването на държавата, основана от Аспарух на юг от Дунав. Приблизително по същото време, друг един български вожд, Кубер, дошъл от Панония, установява съюз с местното население там. Още в самото начало на държавната история на българите се появяват сходни процеси, както на север от Балкана, така и в Македония. През средновековната епоха под Македония, тема Македония, в Византия се разбира района, който е днес в източна Тракия. Района, който ние ще наричаме Македония, по простата причина, че това е термин, който по-късно влиза. Вече през османската епоха и през Възраждането, вече в процесите на изграждане на българската държава, така българската национална идея, когато българските революционери ще обявяват, че трябва да се възстанови държавата там, където живее българина. Много скоро възникналата на юг от Дунава българска държава се превръща в естествен съюзник на населението, което е на юг от Балкана и най-вече в Македония. Към 688 година българската конница атакувала в района на Родопите византийската войска при опита на император Юстиниан II да подчини тази област. Византия си дава сметка за етническата близост на Македония с българската държава и се опитва да попречи на естественото разширение на България на юг и югозапад. Опитът на Византия окончателно се проваля, след като Крум превзема София през 809 година. Някъде към 30-те години на 9 век цяла почти Македония, географската област Македония, преминава към българската държава. Това става при управлението на хан Пресиян. И това, което също става ясно от историческите извори, че преминаването на една доста обширна територия, каквато по това време е Македония, към България, става по един абсолютно лесен начин, без никакви сътресения, което показва, че това население абсолютно се възприема като идентично с това, което е в държавата.
Процесите на сближаване се ускоряват, когато княз Борис приема християнството и въвежда славянската писменост. Паралелно с Плисковско-Преславската школа, в Охрид също се развива активна книжовна школа. Далновидността на българския владетел насочва ученици на светите братя Кирил и Методий и в този край на България. Първо свети Климент, а по-късно и свети Наум. Така Македония се превръща в едно от водещите културни средища на средновековна България. България става една от най-големите държави в средновековна Европа, като се разширява чувствително на югозапад, с онези земи, които днес наричаме Република Северна Македония и частично територии, които днес са в пределите на Гърция. Тези земи живеят българи от няколко столетия, но единната българска народност тепърва ще се съгражда в края на 9 началото на 10 век. Но българската народност се споява едва когато Климент донася светите книги, преведени на български език, и обучава хиляди ученици, които стават след това учители и свещеници. Тогава се създава и българската християнска култура и българската средновековна народност. В пространното житие на свети Климент Охридски четем: като видял простотата на народа и пълната му неспособност да разбере писанията и че дори българските свещеници трудно разбират гръцките текстове, той намерил средство против това зло и съборил стената на незнанието със своето дело. За всички празници той съставил прости и ясни слова, чрез които хранел душите на по-простите българи, поейки с мляко тези, които не можели да приемат по-твърда храна, и така станал нов Павел за новите коринтяни, българите. Започват годините, които след това поколенията ще нарекат Златен век на средновековна България. Времето от края на 9 и първите десетилетия на 10 век. Време, в което българският владетел цар Симеон и все още живият княз Борис развиват два основни книжовни и просветни центъра в столицата на България и в Охрид. Тези два културни полюса, тези две части от цялото, което наричаме България през Златния век, съществуват паралелно, допълват се и работят именно по посока на изграждане основите на християнска българска народност. Македония, разбира се, заема изключително важно място в българската история в един от така най-съдбоносните й моменти, когато Византия, намираща се в възход, предприема много целенасочена политика за ликвидиране на българската държава. Това е близо половин век, белязан от изключителни конфликти. Първо пада Преслав, 50 години по-късно Охрид, и това е краят на първата българска държава. В центъра на тези драматични събития стои един български владетел, сравним като военен лидер с Крум и Симеон. Цар Самуил категорично произхожда от български род. Неговият баща е управител на част от българската държава – Средецката област. Неговите братя, подобно на Самуил, са оставили ясни свидетелства за българския си произход. След падането на Преслав, те пренасят центъра на българската държава на запад. В началото тя не е изцяло на територията на днешна Република Македония, а обхваща териториите на Софийска, Белградска и Браничевска област. 976 година приключва управлението на четиримата братя и Самуил успява да съсредоточи цялата власт. До смъртта си през 1014 година той е основната фигура в борбата за запазване на българската самостоятелност. Съдбата на Самуил, оттам и на българската държава, завършва с трагичен край.
изправен пред лицето на един все по-засилващ се противник, каквато е Византия при Василий, въпреки тази впечатляваща съпротива, в крайна сметка Самуил умира според византийският авторски лица, виждайки трагичната участ на своите войници след битката при село Ключ, които са ослепени. Той получил сърдечен удар. Неговият племенник Йоан Владислав, синът на брат му Аарон, е последният владетел на Първото българско царство. Той ще остави много ясен знак за своята принадлежност. С негова заповед е изсечен така нареченият битолски надпис, където Йоан Владислав се определя като цар на българите. В година 6523 от сътворението на света, 1015 от Рождество Христово, обнови се тази крепост, зидана и правена от Йоан, самодържец български. Този самодържец беше българин по род, внук на благоверните Никола и Липсимия и син на Аарон, който е брат на Самуил, царя самодържавен. Така че Македония заема много важно място в културната и в политическата история на България през средновековието. Тя е част от нейната културна мощ и част от нейният трагизъм в края на първата българска държава. България излиза от своя златен век, Византия навлиза в своята кулминация на историческо и политическо развитие и могъщество. 11 век бележи тази промяна, с която политически българите стават част от Византийската империя. Но те стават и част от една самостоятелна църква, която императора, когато ние много мразим и наричаме българоубиец и така нататък, обаче е бил до толкова дълновиден, че да запази онези основи на българската самостоятелност, които на практика след това помагат за излизането на българите от състояние на чуждо владичество и възстановяване на българското царство в края на 12 век. Това личи от грамотите на император Василий II. Много и големи са добрините, с които човеколюбивият Бог е дарявал нашето царство. А най-голямата от всички е, че ромейската държава се разшири и че държавата на българите мина под един ярем с нея. Проче, вследствие на това ние утвърдихме преблагочестивия монах Йоан да бъде архиепископ на България и да управлява делата, отнасящи се до архиепископията. Българите не се примиряват с падането си под чужда власт. Бунтовете срещу византийското господство се редят един след друг. Център на съпротивата са западните български земи. Петър Делян оглавява най-голямото въстание от 1040 година и е провъзгласен за цар. То започва от Белград, през Ниш и Скопие, по онова време главен град на тема България, за да стигне до Солун. Места, където бил жив споменът за Свети Климент, този велик наш отец и светилник на България, както го наричат в краткото му житие от началото на 13 век. По онова време книжовните трудове на Свети Климент се почитали и уважавали от целия български народ, като написаните от Бога Моисееви скрижали. През 13 век и земите по Вардар отново са в пределите на българската държава при царете Калоян, Иван Асен II и някои от наследниците им. Но идват времена на тежки изпитания през вековете напред. И след османското нашествие, българското население остава главният народностен елемент в Македония, въпреки историческите превратности. Това констатират турските географи и пътешественици от 16 век, като Хаджи Калфа, Евлия Челеби и други. В сведения на турския пътешественик Хаджи Калфа за българското население в Македония от 17 век четем: Битоля между Прилеп, Преспа и Охрид. Жителите са българи. Охрид, югозападно от Скопие, 16 дни път от Цариград. Жителите са българи. Българите ще докажат, че са неразделна част от християнска Европа. Сплотеността им личи в почти едновременното избухване на Чипровското, Търновското и въстанието на Карпош в Македония.
Скоро след тях, през 1704 година, сръбският книжовник Яротей Раченин посещава Велес, за да запише в пътеписа си, че това е град български, а турците го наричат Кюпрюлия. Въстанията и началото на българското възраждане ускоряват ерозията на Османската империя и приближават края на робството. Дипломати, учени, религиозни мисионери, разузнавачи или просто любознателни пътешественици пътуват из европейските провинции на Турция и след това издават своите пътеписи, мемуари или научни трудове. Мнозина от тях пребивават и в Македония. Такива са руският учен Виктор Григорович, французите Гиом Лежан, Феликс Дюбожур, Еспри Мари Козинери, Жером Бланки. Всички те в своите произведения определят славянското население в Македония като българско, а езика, на който говори, като български. Очерк за пътешествието ми из Европейска Турция 1844-1845 от руския учен професор Виктор Григорович. Охрид. Българите са най-многобройни. Град Ресна, отстоящ на 4 часа път от езерото, е с българско население. Опирайки се на собствените си заключения, бих разделил цялата област, населена с говорещо български език население, на две половини, в които различията при употребата му могат да се нарекат диалектни. Първата ще нарека западна, защото тя обхваща цяла Македония до Доспатските планини и на север включва част от Дунавска България до самия Видин. Втората – източна, т.е. областта на изток от Доспат и на север и на юг от Балкана. Етнонимът българин за преобладаващото население на Македония дават и географски карти от 19 век в Русия и Западна Европа. Такава е картата на Ами Буе. През 1854 година той ще напише: Оскуп, сега Скопие, е главен град на най-големия пашалък в Централна Турция. Броят на селата е много голям, така че населението може да възлиза на 500 000 или 600 000. Голямото мнозинство са българи и християни, а селата почти изцяло са населени с българи и християни. Но наред с етническата характеристика на българската общност в Македония, тези чужди дипломати пишат и за нейното национално пробуждане и израстване. То се изразява в борбата за самостоятелна църква и в усилията за създаване на български училища. Стремежът за еманципиране от елинизма, сблъсъкът с Цариградската патриаршия рефлектира в очите на тези външни наблюдатели като изстрадан и героичен процес. И може би не е случайно, че именно в Македония ще се постави началото на онези процеси на духовно възраждане, които започват вече към 17 век и бележат така началото на една нова епоха в развитието на българите. Тази епоха, която наричаме Възраждане. Не случайно духовните промени започват с един атонски монах, Паисий, според най-утвърдената теза от Банско. Именно Паисий, пишейки своята история славянобългарска, той ще посочи пътищата, по които трябва да се развиват българите. Първо, да осъзнаят кои са, да знаят своят език и история, да знаят, че не са гърци, и второ, да започнат, макар да не го казва директно в история славянобългарска, но цялото внушение е такова, да започнат борба за връщане на своята първо духовна идентичност, а после и политическа независимост. Македония ни дава един друг просветител още преди Паисий, един Христофор Жефарович, който от Дойран и който 20 години преди написването на история славянобългарска пише стематография и там също в един, може да кажем, исторически текст очертава българските владетели. Но разбира се, Паисий е този, който ще създаде разказа, български исторически разказ. Заедно с Паисий започват и неговите последователи да разпространяват делото му.
тук пак имаме видни представители от Македония, като един Йоаким Кърчовски, който работи много активно за просветата, за налагането на новобългарският език. Историко-географската област Македония е част от българското историческо землище. Нейното население следва стопанските, културните, икономическите, пък и политическите процеси, които се извършват и съществуват в другите области, Мизия и Тракия. С особена сила това се отнася за образованието. На първо място тук това са килийните училища, които съществуват до началото на 19 век. Македония, както е известна, в нея съществуват множество манастири и църкви. Именно тук, в килиите на тези църкви и манастири, се учат няколко века българските дечица. По-късно ще се създадат и взаимоучителни училища, по примера на Йордан Хаджи Константинов, известен с прякора си Джинот от Велес, където занятията се водят основно на български, а средствата идват от еснафа и българските общини, които започват да се появяват в Македония. Гръцката патриаршия не остава равнодушна към настъплението на българското четмо и писмо. От средата на 19 век с клевети, доноси и чрез турските власти успява да прокуди немалко български преподаватели, книжовници и будители. Джинот е заточен в Мала Азия. Братята Димитър и Константин Миладинови, списвачите на български народни песни, са арестувани и умират от тиф в турските зандани. Тяхното дело е продължено от Григор Пърличев, Кузман Шапкарев, Георги Милетич, Йосиф Ковачев и десетки други народни будители в Македония. В края на 70-те години на 19 век в Македония има над 200 училища с 250 учители и 20 000 ученици. На 3 април 1860 г. в Цариград се случва нещо необикновено. Епископ Иларион Макариополски, който води великденската служба в все още дървения храм Свети Стефан, не споменава името на Вселенският патриарх, при което настъпва самотоха. Да, това не е случайно, разбира се. Нито моментът е случайен, нито изпуснато име е случайно. В резултат на така на дълголетни борби, българското настоятелство, българските духовници в Цариград, а и не само, решават, че е време да се освободят от зависимостта на гръцката църква. В следващите години започва една истинска битка, особено е силна в Македония. В почти цяла Македония бунтовният акт на Иларион Макариополски ще бъде преповторен през различни години, за да се стигне до 27 февруари 1870 година, когато турският султан Абдулазис подписва ферман за обявяване на независимостта на българската църква. Българската екзархия е първата българска институция, която се създава без да има българска държава. Член 10 от султанския ферман описва българските епархии в диоцеза на българската църква плюс едно допълнение, което ще се окаже особено важно. Там, където населението в дадени области, региони и най-вече епархии желае да отхвърли гръцката патриаршия като свой покровител и да поеме и по-скоро да влезе под егидата на българската църква, там да се проведе референдум. 1873 година има такъв референдум в две епархии. Едната е в Охрид, другата е в Скопие. Резултатът е съкрушителен за гръцката църква. Съгласно документа от турските държавни архиви през 1874 година, според направения плебисцит в Скопската и Охридската епархия за назначаване на български митрополити, се установи, че от 8698 християнски къщи в Скопската епархия, само 567 къщи желаят да останат под гръцката патриаршия, а останалите 8131 къщи са изказали желание да минат под духовната опека на българската екзархия. Подобен е резултатът в Охрид, Дебърската и Битолската епархия. Почти цялата географска област Македония предстои да се изпълни с български владици, свещеници, с български песнопения в църквите.
Така през втората половина на 19 век в Македония се утвърждава нова образователна система. Израстват бъдещи будители и църковни дейци и бъдещи революционери. Известното Разловско въстание избухва една година преди Априлското и ражда своите герои. Не случайно, още в бележките на Васил Левски няколко пъти различни писма, които той пуска до свои другари, апостоли, няколко пъти се споменава за Македония, че тя е равна, че на нея трябва да се обърне внимание. Неговите слова достигат до следващите революционери. Това са георгиевските апостоли. Между тях е Георги Измирлиев Македончето, роден в Горна Джумоя и който загива. Да не забравяме всъщност името на дядо Илия Войвода. Той е, както се казва, последният харамия, последният хайдутин в новото време. Всъщност най-важният резултат от този период, наречен в нашата история Възраждане, е това осмислене на българската нация, това, че тя се самоопределя. Не се говори просто за румилет, т.е. за християните. Говори се за българите. След дълбоката криза в Османската империя, предизвикана от Априлското въстание и най-вече от жестокото му потушаване, която предизвиква много остра реакция в цяла Европа, се налага великите сили да се намесят и да потърсят някакво решение за даване на автономия на българите. През есента на 1876 година започва работа Цариградската конференция, в която участват представители на великите сили. Тя завършва с приемането на документ, по силата на който в рамките на Османската империя българските земи получават автономно управление, но разделени на две области – източна и западна. На картата, очертана на Цариградската конференция, 3/4 от Македония влиза в западната автономна област. Това е едно поредно доказателство, че светът по това време преценява, че в Македония мнозинството от населението може да бъде определено като българско и затова може да бъде включено в тази западна българска автономна област, към която влизат още Софийско, влизат Северозападна България, Нишкият Санджак и, както казах, на практика 3/4 от Македония, като изключим най-южните части, които са днес в Република Гърция. Официалното и авторитетно признание за националната българска обособеност се отхвърля от Османската империя и Цариградската конференция завършва с неуспех. Става ясно, че разрешаване на източната криза ще се търси по пътя на войната. Войната, която ще докаже, че българският народ е озрял да бъде нация.